Здравейте хора, аз съм Shadowcraft. Днеска ще снимам клип пак на Arcane Adventures в Roblox. Този клип е по случай Коледа, но може би ще го кача утре. Да, както виждате, аз вече съм левел 111. Ето тук се вижда. Купих си по-голяма лодка и направиха нов апдейт, заради който се загубих едното оръжие и сега имам само Lighting Edge. И този клип ще си взема пак предното ми оръжие, което беше Deluxe колата са. И ще ви покажа второто море, в което вече се спаунвам. Та хора, всъщност и трябва, ето тук има едни шардове, които трябва да събера, за да мога да си взема втората магия. Събрал съм вече 7 шарда. И тук знам, че има едни 6 честа. Взех някаква... Опа, вече съм левел 112. Ето тук има още 3 честа. Това е много хубаво място, защото можеш просто е така да си изфармиш няколко честа. И да, но е малко дълбочко под него, няма нещо като бряг, така да е. И спечелих водни бутушки. За елемента вода, ама аз съм светкавица, не вода. И имам брада. Аз съм светкавица, не вода и имам брада. Голяма рима. Так хора, вече мога да се оставя при Николас. Още малко пари. Демек 1000, защото съм толкова голям левел. 112 мога да оставям 112 000, ама в банката, ама повече не мога. Та сега ще отида в първото море. През тази бариера. И после, разбира се, ще се върна в второто, за да си доизпълня квестът. Но последния квест, за да взема втората магия, не е толкова лесен, защото трябва да се бия с този, който ще ми даде квеста, а той има 3 магии смесени в една и още една допълнителна, която е като мутира Логан, нещо от този род. И да, трябва да го победя, но ще ми трябва някой от най-добрите играчи в самата игра, за да мога да направя това нещо, защото той е левел 1200. Так хора, в първото море съм. Вече не се спаунвам на небето, а се спаунвам ето тук, защото се спаунвам по принцип във второто море и не ми дава да се спаунвам в първото. Не мога да разбера защо не ми... защо като изляза от това място не ми дава всичката кръв. И също така, от новия апдейт, тъпото нещо е, че вече не се катерите, като все едно се телепортирате, а наистина се катерите и накрая се изстрелвате малко по-напред. Ето, цъквам и къде ма изстрелва. Та стига вече сме плували, ето и тук вече ще тръгна на така, но ще си изключа музиката, за да не ми излизат кракени да ми трошат лодката. Да. Първо трябва да открия къде е това, но съм сигурен, че е наблизо. Ето ми новата лодка, The Lightning Ship, както се беше преди. Това ми е новата лодка, новата голя. Ето, видяхте ли? Видяхте ли? Ето това е тъпото, просто се катерите наистина и ви изстрелва напреде. Опа, щях да се забия. Лодката си е бързичка. Ето я наистина колко е голяма. Има 4 места и за шофьора. Има и допълнителни 6
уръдия, които нещо възразяват да стрелят. Като цъкна, ето насочвам ги насам, избирам да стрелям и като... О! Явно са оправили с апдейта. Я да видя, че Magical топките не съм ги виждал как се изстрелват. Искам да приближа рейнджа на това, но нещо... Самото нещо не ми позволява. Да ще си ги използвам топките. Казах, ще си използвам топките. Добре, явно няма да ги използвам. Затова ще застана на едно от уръдията. И ще цъкна да се изстреля. Бам! Холи, светкавична топка! Топка направена от светкавици. Вау! Да си спомням, че някъде наблизо беше Сия Кенана, който ще ни изстреля до един от островите, но също аз просто мога да гледам нагоре и да гледам кой остров беше. Май беше... да, оня е там. Не е много дълго пътуването до там. Ето още един, дето е май с моята лодка. Но все пак ще си взема едни хубави топчици. Меджика не ми бачкат, защото не са 3, а то тук направо пуска по 3 топки е така. Като цъкна бам-бам-бам и бам. Изстрелва по 3 топки, което е бая неизгодно. Все още не виждам къде. Оп, наближавам го. Ето го. Щом видя е този призрачния остров, това просто не ми зарежда. Щом не го откривам. Щом го откривам него. Ето сега ми изчезна самия Сия Кенан. И сега като се приближа ще ми изкочи пак. Ехо, Сия Кенан. Наблизо ли си? Жив ли си? Жив си. Почти стигнах, между другото. Опа, и тук има някаква лодка, която се чуда да унищожавам. Това нещо спира да ма стреля ли? Какво ще прави? Ти причип ли? Не. Тъй, тук ще се спра. Ще се сляза. И тук вече трябва да слизаме и тук, защото иначе, ето, показвам, ма изстрелва тук и не мога, буквално не мога да отида. Иначе, оп, ето. От тук ще си взема пак оръжието. За сега ще медитирам. Хоп. Аз съм... What the... Какво се случи? Какво става тук, бе? От небето ли падат някакви остатъци от някой... Небесен дар ли беше това? Holy mate! Акула! Рип! Рип, човек! Holy mate! Колко го е изяла тая акула! Много кръв! Кръв и потоп. Тук има някакви покемони вече. Всички се зарабиха по тия покемони. Покемони. Аре, бе. Не. Добре. Хайде, де. Хора, не забравяйте, ако клипа ви хареса, да оставите лайк за новата ми брадичка. Която е брада с мустак, и за новата ми шапка, която си намерих от чест. Опа! Изстреляни! Извинявайте, че ако чувате някакво каркорене, просто това е коремът ми, защото съм гладен. Ето го Sword си е у мене. Не ми трябват пари. Ще си го купя самия меч с аурем. Ако е ефтин.
5920, значи с орем. Добре, орем. Идеално! Ето, заради новия апдейт той вече ще отива в инвентарито. Ако играете, като си купите оръжие, да не се чудите what the fuck, къде ми изчезна оръжието. Ето го, с предния си пауър, ето го Flying Slash и той Thunder Fang. Всичко е изряд просто. Новите неща е как се катерите. Ето е, сега примерно чаяте да намеря някакво място, което става за катерене. Ето е тук. Айде де. Не мога сега да намеря някакво място. Просто трябва да намеря някакво място за катерене, където да се изкатеря. Ще пробваме тук. Абе, той без той ще трябва да падам, тъй че. Катеренето е. Кой-та пак ми свали лодката, бе. Кой бе? Това ми е втори път за деня. Arcane Government Ship. Ще се кача на тази лодка за сега, която е нечия. Просто някаква лодка. Да. Гледайте как сега избутва той нещо. Вау! Какъв готин апдейт. Просто най-великият апдейт на земята. Его. Агасол де левел 272. Бич. Ти май тапиш ли с мен просто? Я да пробвам да видя дали мога да стрелям от оръдията им. Да, мога! Та червена линия нещо остана там. Can Government Ship. Хора, аз не знам дали ви показах или не ви показах, но сега пак ще го покажа. Новия пауъра на светкавицата, последния. Е така отваряте един кръг и просто на мен не ми се показва. Оп, ето го излиза и тази топка, като падне просто настава голямо разрушение. Там ще я изстрелям върху моята лодка. Само да мине малко време, докато мога пак да го изстрелям, защото самото нещо е много силно и иска време. Не може да се изстрелва преждевременно бам по една топчица. Надявам се скоро да стане. Не ме интересува. Да мога. Ето и показа се топката. И като я пусна и я изстрелям. Там паркира и настава голямо разрушение, подпалка, гармени. Хора, аз ще се ресеткам характера, защото... Но първо да дойда е тук, защото може да ми изпише Bad Reputation, защото съм бил във водата и демек съм се ресетнал, за да не се удавя, да не ми вземат някои айтъмите. И понякога става и такъв бък и ви пуска Bad Reputation и ви вкарват в затвора. Първо оставят без дрехи, трябва да се обличате тогава, което ви взима и демидж, не знам по какви причини. Обличането с армър и някакви декорации ви пуска такова, ви взима демидж. Ето сега ще демонстрирам. Отивам на менюто. Само... Ще решиш ли колко демидж? Добре, благодаря. Не тук, на инвентори. Ето, примерно, махам си худа, гащите и бронята. Ой, хелта ми така се подига по-бързо и като си ги сложа, ето, смъква ми се хелта, гащите, оп, пак ми се и худа, като си го сложих леко малко, ми се смъква. Това е някакъв бък просто, на всеки се случва. Постоянно. И аз стивам във второто море. Без лодка. Защото моята лодка беше човек, който даже не ми изписа, че ми удря лодката.
Та хора, всъщност, сега ще се върна, само искам да проверя колко дълъг е станал клипа. Хора, проверих. Клипа е станал бая дългичък. Но все пак искам да ви покажа хубостите на второто море. Красотите на второто море. Брива Shipwreck. Това е толкова голяма лодка, че се води остров. И ми излизат гащите. Where is my гащи? Хора, нямаме ги гащите. Фак. Хубаво да ми е тук, гащи ми ги няма. Ако ги виждате, моля ви, кажете ми в коментарите, за да не садвам. Ще садна. Садвам. Вече садвам. Не биде на око. Звезда, не. Не, защо? Защо по дяволите? Не мога да се сложа тия пепегащи. Сега ще сложа такива панталонки. То всъщност така е по-яко. Тук обикновено хора, да знаете, вали хипер много дъжд. И кеча ми се е възвърнал. Ето тук още едно шарче. Което сега ще се взема. Хоп. Вече имам 8. Та шардовете ви казах, че нещо ми даде. Gold бар и някакъв некома. За малко щях да прочета наркоман ерпенц. Все едно. Тук трябваше да има още някакви честчета. Аз май се отдалечих. Да, бай, аз съм се отдалечил. Ми свърши енергията. Вие какво си позволявате, да ми давате енергия? Вече не се чудя, аз го взех шарда. Да те яд. Точно заради тебе да те яд. И заради тебе, бич. Бич. А също този пауър може да се използва просто за да се измъквате от вода или от някъде, просто за да избягате, за да излетите просто. Хайде, можеш. Ми свърши енергия. Ти кой левел? Абе, брат, ти жив ли си? Вау. Но. Ей, този се чуда, май ще го убия. Да, ще го убия. И хора, виждате, ето този е бая... Опа, не мога да. Този е левел 94. Опа, не ма би. Хора, сега ще се върна. Та хора, върнах се. Сега ще ви покажа ето този 94 левел полудял пират. Буквално се казва. Какво ще му направи моят пауър. Ето, пускам му Annihilation. Той пада там и както виждате, ето го как лека му се смъква демиджа. И тази голяма топка прави хипер много демидж. Ето целия е в светкавици просто. Ще вляза... Опа! Ще вляза ето тук. Холи. И ето този рейндж, който имах сега, мога да правя с него така. И вече ми е много по-силен от преди. Ми дава много повече XP. Сега мисля да отида да половя малко риба, след като ето този го побъркам от бой. Той нещо лагва. Да. И хора, ако се чудите откъде съм се взел тази грамадната лодка, няма я в магазина в Савария. Като половя риба и като ми се зареди демиджа, ще ви покажа откъде.
Нещо никога е. Опа, главна. Какво? О, то като тръгне да калове, вече от новия апдейт започва да изкачат едни удивителни знаци за калването. Разбирам. Това е единственото яко нещо. Оп, ето сега пак ще ми излязат знаци. Ай, топвай да е. Излез. Така, какво хванах? Jellyfish 393 ламина, идеално. О, имам и Gold Bar, който ще си използвам. Ще си го продам, де. Тук нещо май ми лагна водичката. Надявам се да ми клъвне. Започна. Оп, потопи се. Излез. Sea Bass. Солтфор 131 ламина. Ето тук пише за колко ламина е продадена самата риба. Тя няма да ви излиза в инвентара. Тя ще се продаде от само себе си. И тези рудите, Gold Bar, аметист и такива работи, най-добре ги продавайте на ето този аксесуар и сейлмен, защото той нещо се води като продавач на красоти, нещо скъпо. О, тук тези неща не ги бях гледал. Все едно. Сега ще се го сел на Gold Bar. Той е за 2000 и нещо. Сел. Yes. И тези книги просто можете да си ги продавате така за пари. Ненужни карти, които до никъде не водят. Просто за пари си ги продавате. Те са бая скъпички работи. Имаме този Dark Cycle, който изобщо не ми трябва. Спечелих го от един чест. И ейте, това за всички елементи е за 120 лева нагоре. Ще си го сложа. Очилцата ма кефът. Ето ми го кетча. То се казва самото нещо кетч. И това ще продавам само. Тъй за края на епизода ще изпия тази полшанка. Трябва малко да се отнема от демиджа. И сега и то само да ма шибне. Шибне ме, бе. Мерси. Сега ще се изпия и така полшанката. Хилнах се. Ти още ли ма? Това мисля да е от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, оставете един лайк. Абонирайте се за мен. Аз бях Shadowcraft и чао!